Гримът ти отново не е почистен добре. Какъв дегримьор използваш? Какъвто ми даде гримьорката. Туалетно мляко, с жожоба, с краставици. Ти не си наред. И сигурно е българско, баз държа. Българско ли е? Май да, какво лошо има? Не, няма нищо лошо, само дето евтинджо си е отврат. От друга страна, оценявам, че те е грижа за икономиката на страната ни. Браво, шапка ти свалям. Пък треме, че и кожата ще се свали. Аз си гледа работата. Аз си я гледам, грижа се за теб, ама че не ме слушаш. Все едно да слушам вятъра. Не, всъщност като се замисля, той е по-убедителен от теб. Винаги говори според градусите навън, а ти винаги си на градус. Моралистка. Не съм такава, но ти прекаляваш с пиенето. Ти прекаляваш с пиенето, бла. Я се виж, ти пък не пиеш, ама не мога да спиш, защото... Защото? Я не ми се прави на много умна. Ще си говоря както си искам. Поетеса, пръц, много важно. Патка. Аз не виждам смисъл да... Като каза не виждам, че скоро да се поглежда в огледалото. Коледата май на теб е изпратила картичка. Честито, вие току-що спечелихте 3 кг бонус. Патка. Стига, гадна си. Гадна се римува с безпощадна или бъркам? Изчезвай. Дойдохме в този свят. Пък и вината ти гризе като черва и орех. Но орехите, дори да ги боли, мълчат, щото са мъдри. Направо им се вие от мъка, ама мълчиш, щото и ти си мъдра. Ти бих казала, си повече от мъдра. Ти си олицетворение на мъдростта. Що не вземеш да си прекръстиш на София? Боже... Не споменавай на празно името Господне. Стига, ти си идиот. Не се ли римува за живот? Мислех си, че имаш чувство за хумор, а ти се оказа дърво. Не дърво. Пън. Най-обикновен дебел пън. Хумор, тумор, пън, вън. Брей, страшна поетеса си. И актриса. Изигра го добре. Малко преигра, но иначе добре. Чак се стреснах да ти кажа, чакай да си плюя в пазвата. Виж какво? Що не вземеш да се усмихнеш, Ама не от името на разните твои персонажи. Ами така от себе си. Най-простичко да се усмихнеш. Много по-добре, отколкото да ревеш. Разбрах. Върхът е всъщност бездна, а бездната изкачване постръмно. Зависи от процента на изчезване и умението да проглеждаш в тъмното. Добър ден. Един билет за никъде, моля. За първия влак. Не, без дата на връщане. И мястото няма значение. Нека е произволно. Мога и права. Все едно ме е всъщност. Все едно са ми пътят, студът и умората. Само аз съм, така ли? Боже, щастливи са хората. А пък аз само бягам. Защото и в мен ме е тясно. Вижте, вие май не ме разбрахте. Нямам никакво време. Тръгнах насам бързешката. Go away, бос. Разбрах, че билета от тук само мога да купя. От най-крайната гара на име Вия до Роса. Разбрах, не са свободни пеперудите, защото носят топлината на пашкула. Тя, свободата е скис на някой луд, недосънувания блян на всяка молекула. Разбрах, преди да се изгубиш, трябва да намериш забравено предчувствие за вятър. Когато няма път, небета много, но всяко жертвено крило се струва. Сигурни ли сте? Абсолютно. Хайде, стана късно, отивай да спиш. Утре рано имаш репетиция. И си изтри грима. Грозна си. И един съвет, не че нещо, но мисля, че трябва да отидеш на лекар. От половин час си говориш сама.